Здравейте! Това е първия ми влог, който правя за YouTube и в момента ви показвам част от почивката ни или нашия преход. Тук съм с моите приятели. Помахайте! Така, в момента сме в лифта, който ни отвежда до хижа Ястребец и утре пътуваме започваме с прехода към... Има вибрации. Така, утре започваме с прехода към връх Мусала. Ще ви държа в течение какво правим тогава. Сега ще обърна да погледнете каква красива гледка се открива пред нас. Така, вече сме слязахме току-що от лифта на Ястребец, и сега ще обърна да видите за какво става дума. Вече сме на Ястребец. Сега ще ви покажа малко интересни гледки. Тази прекрасна тераса, която виждаме. Оп. Ето това е красивата гледка. Красота. Дъхът ми спира. Страхотно е. Сега ще ви заведа и в хижата. Тук вървим към хижа Ястребец. Място, на което оставаме да нощуваме днес. И утре изкачваме връх Мусала. Отново показвам красивата гледка. И продължаваме надолу. Красота. Тук е може би ресторанта на хижата, където най-вероятно ще хапваме. Да, чакай сега да видим как седят нещата тук. Отвори да покажем какво става. Тук ето го и спалните помещения. Мисля, че като за една нощ в хижа нещата са доста добре. И двете са еднакви. Като тук е другата тайфа. Част от... Между другото е добре като за хижа. Мисля, че доста добре се случват нещата. Зад мен виждате планината Рила, най-високата планина на Балканския полуостров. Аз съм на връх Ястребец, откъдето правя това клипче. Зад мен най-високата точка е връх Мусала. Това е нашата цел, която ще превземем утре. Ще ви държа в течение с всяко едно нещо, което правим и как се забавляваме с изкачването си на 2925 метра. Гледайте, тук сме в планината Рила, а това е пътя за връх Мусала. Виждате, в момента има много мъгла. Аз съм вече задъхана. Напред върви групата, с която ще минем този преход и ще се качим на
Връх Мусала ще ви държа в течение с всичко, което се случва през нашия ден. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender, let me go. It's a new adventure. On a new adventure. Тук се намираме на хижа Мусала. Преходът до тук не беше кой знае колко натоварен. Сега продължаваме нагоре към върха. Разбира се, ето да погледнете на къде сме се насочили. И продължаваме. Wasting here, waiting for another year. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart,
adventure. Още 200 метра до връх му става. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender. Let me go on a new adventure. On a new adventure. Тази част от изкачването на този връх Мусала е най-тегава. Ето можете да видите маршрута. Тежко е, но хубавото мора няма. Даже има слизащи. Камъните ще се хлъзгат според мен. Почти го изкачихме. Нали там горе? Но падна зверска мъгла. Гледайте, Пирин не се вижда. Трябва да си чака по телефона отгоре. Има и обхват. И продължаваме напред. Искам като стигнете горе да извикате ура! Wasting here, waiting for another year. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender. Let me go on a new adventure. Флагче трябва да има. Почти стигнахме. Финал. Кое? Виж какво става за теб. Леле, майко. Уникално просто мъглата. Там явно всеки остава камък. Камък оставят. Като се качиш, вземаш едно камъче. Ето така. Взема едно камъче и отивам. Слагам камъче без да съборя
пирамидата. И аз се записах в камъчетата. Чудесно. Ето така се прави. И продължаваме. Аз моето го сложих там. И продължаваме. Целта е покорена. Покорихме връх Мусала в планина Рила на 2925 метра височина. Самото изкачване беше доста сложно почти към края, иначе като цял път е доста проходим. Успяхме да се качим, не е трудно и всеки може да опита този преход. Казваме чао на хижа Ястребец и връх Мусала. В момента вече е мъгливо. Изкачихме върха, герои сме и сега просто си тръгваме и се зареждаме за нови преживявания и нови походи.